Здравейте, твичери! Днес ще правим ново предизвикателство. Купуваме един куп лотарийни билети, след което с тия лотарийни билети каквото спечеля, отивам и купувам примамки. Тези примамки ще ловя, надявам се поне да спечеля за 2-3 блеснички. Ако този тип предизвикателства ви харесват, не забравяйте да споделите това видео, защото едва ли ще направя второ, и ударете лайк. Хайде сега да ходим да купувам билетите. И най-зле похарчените пари, хора. Никога не си дайте парите за тия буклуци. Първо, че няма да спечелите, и второ, че увеличавате праховите частици. Така че бойкот на тия джаджи, правя за първи и последен път такъв клип, така че споделете го. Няма да видите скоро лотарийни билети в моя канал. Сега почвам да търкам билетчета с тези пари, които спечеля. Ако спечеля, ще си купя примамки. След това с тези примамки отивам да лъвя на 3-те седмици. Затова съм взел тук и яко седмици. Експериментът протече точно както очаквах. Спечелих само 17 или 18 лева. Та, ако искате да си похарчите парите за най-голямата глупост, това са лотарийните билетчета. Това важи както за децата, така и за пенсионерите. Аз съм изтрил толкова билетчета, колко вие ще изтриете за един месец. Представете си колко пари ще дадете и колко ще спечелите в края на този месец. Добре, че имам хора в фишинг зон, че с отстъпката не мога да си взема поне две блесни да лобя на седмиците с тях. Ще взема сигурно една зелена и една жълта. Там, каквото ме посъветват гурутата на трите седмици. За тези от вас, които не знаят кои са трите седмици, най-известният гьол за пастърви в София. За съжаление няма да имам много примамки, дано поне късмета при пастървите не е такъв, какъвто беше късмета при тъпата лотаря. Айде, ходим да ги почвам. Сега отивам в фишинг зон да взема въпросната блесна на Яре First Order и още някаква зеленичка, която ми препоръча Боянчо, и след това отиваме да ги ловим. Аха, Коста! И с камерата и по улицата ли ходиш? Е, как бе? Насякъде. Не се знае къде може да се случи нещо. Да. Я кажи, кои ярета работят на седмиците? О, вчера ги разцепих с First Order, обаче сега... First Order? Днес и утре ще работи един друг тях. Я, я, кажи, той Боян ми каза за First Order, то се оказа, че го имам аз. Ага, е той. Да, тая е даже и последната. Всичко друго свърши, защото ги подготвих. Иначе вчера е с това ги бих много. Ага. С той е First Order? Да. Аз... Закачил съм към 12 риби вчера, да. С него. Той работи най-ново, аз сега вече взимам тези ролики, да. Той най-ново го ползват, обаче аз е с той вчера ги пукнах много. В мрачното време този и този работи, този лавия също. И трябва да ми направите сериозна отстъпка, защото имам само 18 лева. На тебе ли? Аз съм е тук. Защото си проиграх парите на лотарийни билетчета. Гадни штукари ми се толерират тук. Твичери, днес с Аделин отиваме на платени пастърви. Аз ще ловя само с примамките, които съм си изкарал от лотарийните билетчета. Отиваме да взимаме младата надежда в спининга Боянчо, който ги разби всичките на състезанието, включително Би и Аделин. Направо му отреп. Едно костурче не можах да пара накрая. Twitch Fishing му поема входа за платените пастърви, защото момчето си издумкало парите за платени пастърви. А ние на времето аз на неговите години за алкохол и за покер машинки си ги дъних. Затова трябва да толерираме младите да ходят за риблов, по-добре да си харчат парите на платени пастъри. Личи си, че ти си бил по-умен. Да, деца, не прави... Не бъдете Мишо, не бъдете... Бъдете Боян. Що ще ставате инфуенсъри? Да, безработни. Е, небето е мега яко. Едно облаче е така в нищо, като НЛО. Е, взехме и Боянче, отиваме вече към баничарницата. Пак изпуснахме сутрешно такова. Естествено, тоя път пак заради... Не, заради Аделин си беше. Да, бе. Е. Аз закъснях 2 минути. Е, аз 6, 7. Еми, ето. А виж, Боян беше на пост. Това е железно. Още е гори. Още е млад, да, и го се ходи. Добро утро! От телевизията съм. Айде, банцка и майма!
айде две. Айде! Две. Займи три, бе! Да, бе. После там ти ще ме влачиш по езерото. Ма ти е хуй ли са? Тък му разбрах, че правиш това яките пици. Бяха мега яки уния пици. Я да го снимам, това изглежда добро, бе. Брутално. Не е добро. Направо. Космическо. Ядеш и ревеш. На мене ми носи късмет, вие се оправите. Има опашка от коли, общо взето се чака като пред Хепи в Парадайс. 10 коли се едно раздават пастърната без пари. Ама не сме Хепи. Да, не сме Хепи и е делничен ден. Представете си сълта и неделя, какво се случва. Колко ли си тогава? Не знам, са много човек, сега няма хора направо. Как няма хора, той има 50 коли, бе. Сълта и неделя по стотина се събират. 100 коли ли, бе? Mm-hmm. Смятай. Миналата година имаше дни 120-30. Миналия път един ще седне в мене, бе. Стават ли за ядене тия блесни, бе? Добре, че не ходиш на шит ривъра за рива, че как ги лапаш тия блесни. Какво става? Е, доведоха ме тука пастървки. Това е бруталния изгръв. Нали? Аз ти го снимах. Не, бе, ние от колата го гледахме. Аз как ще беше направо злато. А гледай го Пепи с такова, направо директно си сяда. Модерен спининг и снима да се мори. Да, какво става? Как я мажеш, бе, така ли? Това е мазо, още че после пръсти мъришен. Ще заложа на малко. А? Какво е това, бе? На едно грамче ли? Да. Как викаше Борис Братов? Знаеш какво викаше Борката? Вика, Мишка, нещо не кълвентанеш тук, бе. Че закачи моя чичка да се скара. Като да скача. То ли знаеш, че е агресивен? Да. Я, че ми е интересно, какво остава. Ей, то остава, бе. А? То си остава това намазне. Да, бе, не пара. Така съм го служил, че направо, и раз... че направо ще и развали играта. Все едно не е мое, така съм си сипал, виж. Е, така ли направя? Няма риба за Миша. Първата риба за деня. Братко, много лошо го прокле. Я да го видя. Е, това е много яко, бе. Проклехте го лошо Боянчо и стърва рибата. Тук има някаква игра. Ой, дай, кой пава повече, я да чуя. 7. А сторванията, броиш ли ги? И кръговете около блесната и тях. Я дай. Ще пробвам. Я. Така, долу фиш за тежа, за лова се ползва фиш и тука камолка. Това какво е? Отводни и паводок. Кое? Такъма ли? Такъва. Е, някаква модификация, е. Според мен трябва да сложиш още една кука отгоре с паста. И на дъно. И на дъно, да. Фиш на, и камолка на дъно. Миналия път въртле давам на един тука пичуваше на плувка, аз цъкам на камолите на Пепи и фаща при 5-6 риби вече. А той виж, и в един момент викам, да, ти дам една изкуствена камола просто. Къде ти от сега съм ето на бомбарната на истинска камола ни мисля. И викам, чакай, ще ти дам и му давам и той я намазва. И след няма 2 минути фана риба, смисъл, не знам дали от това дето вибрацията или нещо и кай баси. Чакай, че падна един. Гасеничките. Limited power. Аа. Тия много не ги продавам. Те са ми застезани. Тие не си ги? Или някой от тях са? Тие са много яки. В реките няма много смисъл от тях, защото водата обикновено е страшно бърза. Тие перлените са много готини. Има и чисто бели перли, като
Момче, нека да се зарове, няма и да съм ги сложил. Е, такива има големи, чисто перлени. Бели. Е това мега яко, че... Е, тия ларви беха хита на последното състезание. Е, ти луди си, те са по-истински от истинските. Ще разтеглиш, тя вътре се виждат, все едно да има сегментчета. Да. Това е голямата какавида, имам и малки какавиди. Тия ли са тайната такова? Да, между другото като не кавеля, нищо тия какавиди печелих 10 състезания вече. Верно ли? Гледаш ги отпреде пълно с риби, не бара нищо, пада какавидата и е така. Не знам, и то точно е тая кафявата и тая кафява служилото. Тя супер реалистична тая, бе, човек. Mm-hmm. А, ти си им направил долу кръчета. Всичко имат. Жена? Да. Да, бе. Да, бе. Ма къде те е намерила? Или се познавате от състезание? Бях във Франция, се запознах с нея. Я? Ще с телефона малко трудности има. Да. Шейки се. Я да вие мацката, къде ти ги е поръчал? Ей, какво има тук? Тя е аз... много запалена там. Има риболовен влог, ходи от различни състезания. Проспах. Штуки. Да, бе, всичко. Пастърви. Тя ходи заедно с братовчеци там още. Те вземаха воблери и силикони в Франция като бях. Боян Чуфана, първата риба. Той е една единствените спинингисти тук, които сме. Той е най-стърва в краката си. И сега втора му удари и я извади. Риболова забранен, високо напрежение. Той затова ги лови тук. С риск за живота. 10 000 волта. Първата риба ли хвана, бе? Да. Къде е? Слива се. Тя е пустинна. Тя отражи. Е, така ли ще направиш? Дай хой мен там. Они са имали три удара и... Ама не се закачат, ама били зверски удари, играли риби. Обаче тия кълъвчета на Orange Point са мега удобни, човек. Да, си съхранят въдичката. Аз гледай какво си взеха, чисто ново бяло. Много. Ба, такова щеката. Това хваща ли? А, ето тук колегите хващат, разпънали са щеката. Точно сме на место престъплението и пред нас има така наречения кюнец. Ето тък му, браво, хванаха колеги. Релизваш ли, бе, Люси? Една ли хвана? Ма пак така дребна. Това беше върна кватушките българи. Верно ли? Стръбно. Да, има енергия, бе. А? Но имаше пауър малко. Има ряз. Напъна я много. Не. Не ми? И стреля се. Просто оня педара се погледа на криво. На какво ти удари, а? Ринго. Ринго? Цвят сьомга. Да. Охо, това го видях. Какво правиш, бе? Качи се, брат. Ау. Знам, че ме кълнеш. Хванеш. Не, по-добре стой там. Ти иде, че кълвей. А това е тази, къде изигра? Да. Тя тази се закачи добре. Бояне, отиде. Отиде. Кажа ли на коя? Ужас. Аре, дай кепа, къде те? Е, няма. Аз специално не го взех, че знаех, че ще паеш. Нищо, умори си, а тая е водещата риба. Леле, на един скок разстояние. Не. Айде, Боянчо, официално за мина. Не, още стой. Официално за мина. Две на едно. Казва, не мога да пеля. А това на видеото, що не се вижда, а? Да попитам.
А то в момента, в който ти чукна на тебе... Той я фана. Да. Тя отиде при лек. Ах! Бац! Разсея се нещо. Абе, на воблерче не ще. Мен кой е бачето ми... Какво бе, удари ли ти? Не, аз помисля, че ти удари на сушата. Викаме, бати, късметлия, късметлия, ма чак поток. И там много акробатично. Имаш ли кеп да ти е кепна, или? Не, аз съм си пан кеп. Всичките ли са с такъв размер или има и по-едри? Вие правите тема грешка, по пътя не знаеш какво му остане. Верно. Айде, се видим, бе. Да. Пробайте, преди да тренете болтовете на гумите, гумите дали са на този врат. Аре, Бояне. Е, аз съм на бачкане. Тръгваме. Айде, се видим на Панчарел. Аз знам кой ще отива Панчарел, ама. Бе, аз тук нямам повтор. Това ми е първи и последния. Не, кофте. Тега, аз на не, по принцип и да не беше. И бяхте свидетели на най-слабия риболов в историята на седмиците. За първи път и последен стъпвам лично аз там. Момчетата ще кажат как е било другите дни, ама аз не мисля да повторя. И предните дни имаше някакви риби, ама днеска беше... Тоталщата. Тоталка. От всякъде. Да, обвиниха мене и Боян за готви, че заради нас не калвал. Аз не знам вие, ама аз лично мисля да стъпя скоро. Ай, така ще стане. Биеме кръста. Ако видеото ви е харесало, дарете лайк и subscribe бутона задължително. Но то няма как да ви хареса. Няма риби. То не е задължително риби, важно е настроението.